Здравейте хора, добре дошли във второто ми видео, където ще играем на един мод на Майнкрафт, където има читове. Има друг вид, защото ще кача видео, дето има друг вид читове, пише кодове. Сега този мод не съм го играл, за първи път ще го играя, 15 минути видео. Така, само се навия таймер 15 минути. Така... Най-накрая мога и да кача още едно видео. Ето 15 минути. Така... Създавам едно свят, който на Survival се казва много чит. Много чит. Много чит се казва света, на Survival е много ясно. Така... И междуто научих нов сит, който ще го пробваме след някое друго видео. Така, започваме. Пишете долу в коментарите какви други игри искате да игра освен Minecraft, защото за сега само това се сеща. Може и да е Fortnite, ама не се сетих. Друг път е Fortnite. Ето, влизаме. Така. Пишете долу в коментарите дали много говорим, защото не искам съм като другите ютубъри просто да седя да играят да мълча. Искам да съм като дето говорят на камерата, ама да отговорни до говорни има голяма разлика. Ева ти намери точно какво да е. Какво? Чак. Аз не съм ли на Survival? Аз съм на Survival, тогава ще ми дава Creative Inventar. What? Аз съм Creative Inventar ли бе? Това ли е чита? Да, това е бах си готиното. Какво? Какво е това бе? Open Creative Inventory. Какво? Какво? Какво е това, бе? Да, бе, имам Creative инвентар. И му взимам. Това не знам какво е, за да го оставам. Какви други читове имам освен това? Добре. Окей. Това го знам. Добре, само това ли, защото доста ми харесва за сега. Добре. Мисля да кажа, че няма да ми събирам дърво, аз направо мога да съм на Full Diamond Armor. Хора, това не наричате чи, защото аз буквално вземам, гледайте. Бум. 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 И бум. Аз съм full... Добре. Дори не ми трябва да търся Netherite. Аз съм мъж. Аз направо, се установявам един кон. Направо мога да взема елитра. Взема си щит много ясно, взема си братва. Колко много оръжие имам да вземам. Поне туловете са малко. Така и една кирка се взема. Това е. И стрели да не забравяме. Само да се подготвя така, видите, все едно, че съм на креатив. Аз все едно, че съм на креатив. Хора, защото буквално... Кажете ми, кой друг има креатив инвентар на Survival? Ето тем. Totem of Undying. Аз съм богат. Аз колкото тема имам, бе, аз имам 5 тема.
Какво? Вече съм full netherite. Аз съм почнал да игра. Може да има елитра! Елитра, хора, елитра. Взимаме си фойерверки по един стак. Така. Само да се намеря има. Ето! Елайтра. Мога да се взема елайтра. Ама аз съм щупен, бе. Аз ще казка да ви казвам, че съм щупен. Хора, аз нямам нужда от... Това съм номер едно, бе. Никой не може да ме бие мен вече. Така, аз просто отварям инвентаря и имам всичко. Направо, че ме да бие мен да драко, но вие какво съм... Да, сега взема стрели. Ето тук май бяха. Какви стрели? Такива са. Да. Аз направо не знам, аз съм безсмъртен. Не. Бърка тук ли? Имах преди те от тук си взема отново. Какво бях взел? Кирката. Така. Тук успеше. Окей, хора, аз вече няма равен на мен. Така и така и така и така и така. Хора, аз вече нямам равен на мен. Така, ние вече официално можем в недъра. Окей, хора, не съм... Сигурно няма снимане от минута-две, вече съм full netherite armor. Глейте, аз съм full netherite armor. Сигурно съм full, елбата аз... Направо ходя в недър, искате ли? Ай, ходя в недър, убиваме ендър дракона. Да... Ще се взема легла. Ама си ги навето. Само по едно легло ли може да носим? Еми добре, супер, така ще се взема пълния инвентар. Направо започваме, аз не знам какво може да се обърка. Така, взимаме си и така. Тия лега малко ще ги умножа. Ай, фендъри си взимаме. Тук ли бях? Къде беше онова? Тук ли беше? Къде беше онова? Ето ай, фендъри. Само ме така ще взема един стак, останалите ги връщам. Да, ще взема тук едно легалце. Бонус. Добре, само се взема. Само да намеря блока. Хора, аз вече хода в фенда. Аз и сега отивам в фенда, хора. Няма 10 минути. Дори и 5 минути няма. Опа. Забравих. Само. Взема е така. Иначе... Ето! Аз съм готов за енда. Карта не ми трябва. Ендата не ще го взема. Ето се щупи. Там кана къде е енд. Готов съм, хора, за енда! Така да обърках. Вече ги дестройвам.
тия грас блокове ще ги запазя, ще ги може така да имам с какво да строя и да едитвам. Ето слагаме едно легло. Правим си чекпоинт. И това го умножавам така. Но това... Така ще направим. Аз съм готов, аз почвам. Хора! На 3! Да. Така ще сложим малко. Така. На 3! Отиваме ли фенда? 3! 2! Само се зареда стрелва. Разбава. Така. 3, 2, 1. Имаме легла. Окей. Така сме подготвили. Ето. Ей така. Е така. 3, 2, 1. Хора, ето нивото. Да. От колко време не съм идвал тук? Аз съм много неточен, хора. Само да допълна. Добре, май така ще действаме. Аз мога да своя ветрата. Не! Хора, умрях. Хубаво, че направих така. Бързо! Бързо! Хора! Ще умра. Няма така да се получи. Няма, хора. Знам. Знам. Слаб съм. Затова отивам ще взема нещата. Окей, пътеките. Знам, нямам никаква екипировка, защото съм прост. Тия ендърмени само плащат. Окей, както знаем, там горе трябва да се качим. Ето ги! Ето ми го експито. Трябва пак да така вземем всичко. Тема е тук са така с стрелите.
Една вода не се седи да си взема. Както винаги. Аз не се сещам да взимам такива важни неща. Аз си взимам само най-простите. Арморче, костюмче и съм готов. Еми, мотор пакет да се взема, бе. Хора, май няма да победя Ендър Дракона в това видео. Може би в друго. Да. Това беше цялото видео от мен. Съжалявам, че толкова кратко, просто нямам време. Ако ви харесало, праскайте по един лайк, абонирайте се за канала, а от мен, чао!